Така, сега ще видим. Срезаните пак камъни. Като с нож, като със сирене на кръгла топчета. Вижте сега. Само забележете. Как е срязан камъка на белен? Беклик таш. Само вижте. За какво и да реч. Ето. Е много, много енергийно място. Че да не падна, че ще стана съвсем на енергия. Така. Уникално. Така. Продължаваме към едно специално място, ако може да отидем. Видим само тук, защо може да отидем. А, тук няма може. Но може да се качим тук горе. Може би. Дали ще може да се качим. Ох, майко. Трябва да се засилка. Качихме се, добре. Ето, този камък иска да покажа. Само вижте го. Как е срязан. Как е рязнат. Каква енергия го е ударила. А там отгоре, ако успея да се кача, ще ви покажа. Ето. И това. Уникално. Уникално.